И се предлагам да се евакуираме, Ивчо. Ужас. Гледай как пада всичко. Наталя няма да може да... Няма да може. Питай къде е. Стана страшно, те още не са започнали да гасят. Това много изгоря, момче. Това много изгоря повече от преди. Само да им дойде насам пожара. Аз не знам. Пипни. Пипни, усещаш ли вибрацията? Така пипни. Има ли опасност от топлината да се пръсне прозореците? Ако има на прозореца ти улица. Ако се махнем, трябва да вземем от задния котика и къде ще стигнем? Спри го.